Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Педобер. А вие, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Тия що бягат от тунела? О, не, ме чокайте в тунела! Батю, къде? Бегай от тука, бегай! Я си имам ножка, не бой се. Боя се. Така. Леле. Оре, мечус. Але, въй, човека, как не ме видя? Въй. Жив ли си? Жив съм аз, да. О, здравей! Този от Наруто. Видях педо, леле, скрих се. Аз съм се скрил за тези мега яките кутийки. Аз не помня мапа, човек. Колко педота са? Не сме го играли никога, така че как се... What? Как се сменяше скин? Мале, това е някакъв тотално нов сервер, аз... Не е нов, старе, просто е преправен. Да, ето имам и скинове. А, има три обаче. Тук те гони педо, тук те гони Майкъл Майърс. Напротив, зависи кой къв скин има. Здравей! Значи аз... Емануел! Аз си взимам Майкъл Майърс. Атанасова. А! Няма да ме хванеш! Ха! Тебе лак! Не! Limited, мисля, че е по-добре. Ще те убия! Опитам... А, няма триене! Помощ! Опитва се да ме хване! А, то се съм уби. Ха! Няма! Не мога да трия нищо, което съм писал. Стой! Той май не знае как да се качи. Ууу, танцува ми! Бре! Така, аз трябва да наштрек за останалите. Падай, 2 минути имам. Аз ще умра. Педо ме гони, умирам. Умря. Паднах с асансьорната шахта. Аз това го троля. Не бе, разкарай се бе. Бате, ще вземе да ме убие. То се качи. Ох, добре, че не знае как да се качи. Нъкълс, какво гледаш оттам? Братле, ама не искам да седя тук цял ден, разкарай ми се от главата! Ха! Човек ще ме убие без диска, казвам ти. Накъде мога да избягам? Ей, сега бягам. Защото той си е харесал мен. Така. Добре. Здравейте, бебчета, ко правите? Shadow Phoenix BG, здравей на тебе. Браточка. Така. Чакам шахтата. Хо! И си моята шахта. А, виж го момичето къде, аз ще му светя, Ще го издам. В една шахта съм. Shadow Phoenix. А, ето те. Този ме опасче съм. Добре, първи рунд, ако оцеля, ще е много добре. Те не знаят, че сме в шахтата, а има 16 живи от 30. Въй, ако се падна, аз педо на този мап. Че е много добре. Знаеш какво? Мога да дръпна една цигарка. Цигарка? Ей така. Малко да затрудним. Въй, ма... За тебе. Така... Как може да се прецакаме? А, тя верно бягат. Идва ли? Не. Те те следват просто, що си въсето. А... Аба... Хора... Мале, сега ако ми изскочи... Нямам си идея. Я! Нищо не виждам. Дзак! Добре, няма никой. А някой ще съм убив шахтата като теб. Добре, 30 секунди, махам се от тука. А, той перото се самоуби. Абе, виждат ти сега всичките, бе! Не дей така! Е, то се виждат, как да не гледам? Ти си погледа? Няма никъде да го обърна. Така, я чакай. Качвам се ето тук. Добре. Еми, джиджи! Първи рунд оцелях! Кво викаш? А, ракета ли беше? А, зомби. Джиджи! Alive victims receive coins for winning round. Аха. Я да им. Паралакс ядай. Има подобие на паралакс някакво. Я легото.
пара подобието на парамаш. Добре, бриколаж, да, бриколажа е добър, бриколажа е добър. Уу, това е мега добрия мап. Да, това го помня. Ей, ама ако бях и педо, ще е още по-добър. Дека си, Васко. На топките. Аз съм някаква принцеса, дет ми я дадаха и пише, че е някакъв мега добър. Дейли награди. О, два кейс има днеска. Охо. Къде са дейли наградите? Чакай. Гейм кейс. А, дейли ревардс. Отварям. Чакай. Аз на кое съм? Какво ще ми се падне? Не, човек, имаш екзотик. Нико ми се падна. Не ми се падна екзотика. Wednesday екзотик. What? Бах ти вързела си. Я инвентар. Open. Отварям. Ето ми струва първият брат. Пак същия, Нико. God damn. Я си взема Нико, ама мога да си взема и някакъв жокер. Чакай сега. Взем си парите. Героя, който ги имам два пъти и го продавам. За 13 000. Аз имам легендарни герои. Как да се смалят? Леле. Аз не знам какво съм, аз съм шадълче. Добре, време е да се умитам от тука. Айде. Монстър, къде си да те видя? И в един червен тунел съм. Червен с шарени стени? Да, на точки. А, и аз съм в този тунел, как така не те виждам? Сигурен ли си, защото сам... Фари си ти? What am I? Чакай, кажи ми къде си. Монстър, ти си на наркотици. В един жълт тунел. Аз съм при големите топки сега. При най-големите топки. Чакай. Квадратна стая с огромни топки. Защо? Най-голямата е зелена. Аз съм при сините. Просто ми кажи къде си, за да отида по тебе аз. При сините топки съм. Брат, стига говорихме за топки, нямам си идея къде са сините топки. То това е за дъна на улицата. Някъде махам се. Къде е той? Не знам, не познавам картата да... като обяснение. Как да се кача там, но, горе? В друго място стоп. What? Педото е зад нас. Сега съм в зелена, зелен пот и таван и много топки също. С гарени стени. Мале, това е отвратително тук. А! Але, педо, обратна посока! Значи те разбрах къде си, аз съм точно в положната посока от вас. Чакай. А, чакай, педо е зад мене. Скатерия тука по някакви... Аз забравих, че са няколко педо. Да, три са по принцип. Аз съм при Knuckles. Добре, в огромната стая съм отново. И аз съм в една огромна стая. Но получих кейс. Перманентна стая. Наруто кейс. А, да, но той е по-бърз от нас. Наруто кейс, ще ми се падне ли Наруто? Оле, човек! Оле! Пейн! Пейн ми се падна! Легендари! Ма Пейн не е ли шит в сервера? Легендари е. В един огромен тунел съм, Василе. Мега дълъг тунел. Ама. Изкривен леко. Така, стой. Къде си ти? Педото е при мене. Аз съм на едно синьо. На няколко етажа. Е, брат, аз буквално бях там до сега. Ето го. Искам да те намеря. Той не ме вижда обаче. Май ме видя. Не. Възни в нещо като комина, ако можеш. Ако видиш. Оп. То се телепортна? Вой! Наруто братчето ми. Чакай. Добре. А, чобро, откъде е? Отивам! Отивам на червеното, това с топките. Ела! Чакай, получих Collector's Edition, отварям го. Получих... Ето те! Наруто нещо... Продавам го. Монстър, бегай! Гладаваткай за малко дома заради тебе! Той идва за мен! Не! Защо мен? Не. Защо пропуста монстъра? Ей, зомби, гадно! Аз го доджинах, той просто се беше фокусирал върху тебе. Очевидно, ти беше спрял. Идва, пред тебе. Той знаеше, че си тука, Ляд. 20 секунди. Трябва да го додва, защото той е по-бърз. Настигате, падна! Не бе! Ама братка, той ми гриха, че ме настигна! Ще те отрепам! Казах ти, падна! Аз вече как бях скочил. Мерси. Ей, трябваше да е типа-типавните реакции. Педо съм! Аз, панда... Аз ще скина, ще разгледам другите. Мале, ние сме пет педо. Мале, аз имам само рейхви жени. Едното педо умря преди да сме почвали, това не знам как стана. Видях хора пред мене. Майкъл Майърс идва. Връщам си стария скинар. Елате, сладури. Убих един, двама. Трима. Оп, четирима!
Вой, много мечки, много чудо. Паднах някъде. Аз те виждам, чакай, аз виждам хора през стените. Читър. Аз се видяхте. Така ли бе? Малко момиченце. Ти ли гониш един Соник? Оле, чакай! Ще го заколя! Ела бе, прасе! Гоня една малка гуца. Как се еквипваше? Убих я! Убих гуцата. С числата, зависи как си ги сложил. Оп, 13 виждам, човека бе. Живи. Къде си бе? Това не си ти. Не е с числата, да си бе. Легото, малкото лего ме прецака. Малкото лего ме прецака. Тук има ли някой? Не. Ами насам. Тук са порталите. Добре. В 11 човека. Аз съм убил най-много 7. Проблема е, че мапа е огромен. Тук чувам някой педо. Тук горе. Къде си бе? Емануел. Умря. Браво. А! Този! Си ти? Искаш ли да се погоним малко? Сега ще видиш. Кой какво иска. Оп, двама! Двама са долу, защото се правят на добри. Тази дупка на къде води? Не знам. What? Тук не съм бил никога в тия дупки. Видях един малък кашкавалец. Ела. Ишкивал, ти жив ли си? Виждам синя кашкавал. Жив съм, да. What? Синя кашкавал ли говориш? Да. Те па са няколко. Това бъгна. What? Монстър, видяхте. Да, сега се. Не бе, не ме гони бе. Нали сме приятели? Аз ще заколя. Не ръгаш бе, нали сме приятели? Айде. За клан. За кого ме гониш? С ган. За кого ме гониш? Мъртъв. Мъртъв. Си предател. Избивам всичко живо, разбираш ли? Предател. Този пък, 4 живи. Убил съм 12 човека. Една минута и половина. Няма време. Тука 100% съм сигурен, че някой се крие зад някой кюш. Ама, това педо, що върви по мене, а не? Геймър, шо писат тия работи, де молто ли можеш купуваш, леле? Маркетплейс. Няма. Народе, къде си бе? What? Това е мъртво. Бъгнаха ми очите направо, докато го гледам. Едното педо си седи в джакузито, брат. То не мърда. Как да стане? В най-голямата стая с многото разклонения има един. То са трима. Това инфекция ли е, бе? Не. Тогава ще има толкова педота. Защото сме малко повече. Ама аз се въртя в кръг, брат. Малко повече ли сте? Вие сте хиляди. Не. What? Аз съм тотално изгубен. Тука дали няма някой? Няма. Този гони някой. Гони. Идвам за тебе. Мога ли да го хвана? Леле, този какво ги прави? Еми, GG. Загубихме. Три му оцеляха. Ето го един, тък му го намерих. Така, ами, сега ще трябва да бягам. Да. Шит. Къде си, Вася? А ти си пейнат, нали? Да, идвам. Къде си? Бутнах. Благодаря. Абе, не ме блъскай, бе, сега не играем друго. За какво ме тролиш? Те са всички почеха да ме бутат. Педо! Мале, той се самоуби от скорост. Еми, така е като има дебело корем. Мога ли да наръгам педо и да го убия? Май не.
Виж, мога да таковам. Мога да му затворя пътя. Ама ако не ме блъскаш! Той правя му магла! Те всички се блъскаме в момента. Да, виждам, без причина. Да. Аз се махам от вас. Така. Оле! Аааа! Не на тука! Беги! Това педо ли е? Това е тази сянка? Добре, не. Мене е някакъв педо, аз не знаех, че е педо. Да, аз просто му гледам името, дали му е червено. Така най-лесно се ориентирам. Мале, 3 минути и половина човек. Много трудно ще оцелея. Да не казвам невъзможно. А, получих Legendary Case за джемове. Въй, ако ми даде много джемове, ще ти купя батъл педо. Аз получих джем просто, Rare джем. 21 джема. Какво правят джемовете? Няма, бях в задънена улица и отпред и отзад. Това значи само едно. Отварям джемове. Молим се за 100 джема. 100. 100. 100. Те джемове, какво мога да си купувам с тях? Неща. Ето така. И да се надяваме, че тези 200 000 ще бъдат заслужено изхарчени. Аз повечето кейсове не ги харесвам, като ги виждам. 100 000 за 2 джема. И да видим 100 000 за още колко джема ще получам. Дай поне 50 или 25, де моля ти се. Айде. Какво направи бе вас? Ще имам 34 джема. Така, айде. Ей, аз съм до двете човек, но не съм. Пич, аз съм... Този път са 4. О, не, още едно педо. Въй, аз на къде да тръгна, бе? А, буквално... Аз съм немски скин. Буквално няма на къде да тръгна. Къде си, Васе? Виждаш, за тях съм! Тихо! Аз да съм тих, ма аз не съм от тях. Все още. Ето го и другото! Ей, сега умрях. Мале... Добре, че това не е добре. Това е зад мен, ваш! Господин Мадъра, спаси ме! Беги! Не смея да се обърна. Добре, няма го. А, този бягаш от нещо. Не знам от какво. Да, жив ли си? Да, жив съм. Измъкнах се от едно перо. Аз в момента обаче не знам с кой скин съм. Защото май съм с голям. Чакай. Слагам си шадълчето бързо. Малко по-маличък да съм. Получих от кутията. Добре. О, Минато! Братле, той има Минато. Тук сме доста хора. На това педо не му е добре, между другото. Добре, този е от по-слабите и не ме таргетва. Този му подсказват, брат, писа ми! На панда ли? Не знам, на някой му подсказват. О, не, аз съм... Не, няма играя в перо, ти луд ли си, бе, луд? Аз съм задънена улица. Писа ми! Май точно на панда му подсказва. Бич, той знаеш и точно къде съм, аз съм с крюзата или на гъл. Той просто отиде там. Този защо гони? О, не, той идва след мене. Ще те убият, няма. Ти си се върнал към Shadow Aster, са пейн да те намеря, мамка. Не. А защо към мене? Той към всички направи. Why do you hate me? Бегай, вас, той падна бял. Аз тук ще се въртя цял ден, ако трябва. Идва още едно педо. А аз тук ще се въртя цял ден, ти казвам. Не, аз се въртя цял ден! Шит. Зад мене, нали? Не, само един. Е, да, бе, тоя! Не, това ще е да не са двама. Прескочи го. Нещо друго. Е, сега чакай. Не! Ужас. Той нещо се закълчва. Заклещих се! Той не те убива, той те гледа. Ето Боже, обаче те убива вече. Падам. Исках да падна, исках да го... Така, подът е лава. Тук сега няма да има педъл, а ще трябва да оцелеем. И я да видим коя е най-високата точка. Дали е на мачтата или комина. Аз съм... Еднакво ми изглеждат. Проблема, аз съм най-долу! Как се излиза? О, не. Смисъл? А, иде, вас кой е стъкна в подземя. Аз съм в мазято. А, стълба! Брат, това ще е толкова кринч.
Добре, май намерих изхода. Мисля да отида на мачетата отгоре. Там ми се струва, че пича е пасивен. Не мисля, че тук има пасивни. Не, се бутат там. Добре, отвън съм. Там се колегиално настроени. То идеята е да можеш да отскочиш няколко пъти. Идеята е да не се бутаме, защото това е най-големият проблем. Коя е по-висока точка? О, не, тук е много по-висок човек. Една идея по-високо е, но там ще избутат. Говори ми. Моля да скача на това. О, всъщност, чакай. Как да се кача на мачтата? Не мога да скача на това, шит! Мале, мене ме блъснаха най-долу! Изроди! Знаеш какво? Аз ще чакам. Сега се май ще трябва и аз да дойда. Бе, горе не е трудно да се качиш, ама е по-ниско, пак ти казвам. Бе, пич! Тъпата игра! Биде отскочила, бе! Ти гадна! Не мога да скачам! Ими, шанс. Защо не ми отскача, Гиро? Просто не скачам. Аре, скут! Да, лев към тайм. Бати ще чупа нещо. Ако кой си ти? Ако не скочиш, аз не съм на това. Лавата идва да знаеш. Идвам при вас, няма смисъл да съм на това. Аз блъскам. Ще убивам хората. Ич не ми е. За да оцелем към края. Ето. Аре бе. Падна един. Не ме путаха. Путиха ширамата. Брат! Отгоре съм. Бутам ги, няма да скачите. Вашата семка, изчезвайте. Някакъв чернилък ме бута. Чернилък? Добре, горят. А, това е Сидиус. Това е хипербутане. Брат, тоя нещастник има хипербутане. Бутни черния, Сидиус. Чакай. Блъскам. Сега ще почва да боли. Сотири черният Сидиус, ти казвам. С кой бутон да блъсна? Десен бутон е. То не блъска! Бута, малко бута просто. Мисля, че трябва имаш буст за бута. Тия горе на мачтата вече горят. Трябва да фокусираме по един. Той ще спечели. Кой? Той да скачи на кораба. Виж го. Отгоре на мачтата. Чакай. Няма. Я ще се кача. Да намеря начин за мидата. Трябва да стигна до мидата. Майната ми аз. Няма как да стигаш до мидата. Добре, горе съм. Колко дълго обаче? За николко! Ей, сега ще го преценя да скоча точно! То лавата докосна ли ги, те ще панират! Чакай, ще си заредя блъскането! Лавата идва! О не! Блъскай! Оу, шит! Не, избутаха ме много тежко! Горе! Скачай! Майната ли ги! Горя! Всички горим! Горе съм! Умрях! Горете! Умря, и ти умря. Не! Човек, бях на косъм, виж! Умрях предпоследен! Умрях предпоследен, бях близо! Ей, не съм педо, но ме пусна до тях. Така. Айде навън. И навън. Къде обаче изхода? Най-големия проблем на този мап. Изхода е след мен, насам. Добре, давай, води ме, принцесо. Принцеса монстър. Чакай, ще малко тук. Чакай, грешно. Какво тук, сега ще умрем и ще видиш ти. Монстър е. Ето бе, тука, насам. Изхода е към перутата, но ние двете стаи са изходите. Еме, ние бяхме на там, ама ти трябваше да скочиш надолу. Е, защото не знаех, просто трябва да те седна. Чакай, мисля, че едната се освободява. Ева, бързо, къде си, ева. Тръгвай. Чакай. Давай. Не, друг път ще излезем. Това. Обаче тук, ето го. Чакай, а това ли е изход? Стълбите, изход. Давай. А така, навън. Браво. А, мога ли да стрелям с люлетата? Не, но мога да скача върху тях. Перото! Умирам. Той да за мене. Умря ли? Жив съм още. Добре. Искам да скача там. Не мога. Гадем. Е,
не отиде ти. Ми, горе на кораба съм. Той се опитва да дойде насам. Знаеш какво? Отивам към покрива на... Не! Аз си го виждам как идва за мене! Брат! Абе, разкарай се, бе! Ох! Не. Оф, той много скача, леле как скача. Той хипергига премиум. Няма! Той си дойде специално, а не, този е друг. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!